Здравейте, уважаеми съграждани! Днес е Велики четвъртък. Аз умесих козунаците. Умесих и една програма за управление с патриотите. И двете ми бухнаха добре. Благодаря. После боядисах яйцата, боядисах също русофилите, националистите и лудите в гербаджийско светло-синьо. На здраве по случая. Пийте по една студена вода от урановата. Сега мога да гордо да заявя, ще управлявам отново до 2021 година. Таван през това време ще свършат еврофондовете, ще съм прибрал колкото мога, ще съм напълнил България с беженци и ще оставя на местан да си прави халифат. Амин! Трябва да призная, че съм малко разколебан дали народът се радва на нашето разбирателство с патриотите. Защо? Защото днес изтиснахме ръцете и народът веднага тръгна да се изнася към Гърция. Сега за програмата. Направих компромис към Валери Симеонов по въпроса за пенсиите. Аз съм решил, ще давам по 200 лева пенсия на най-бедните, за да могат все пак някакси да оцелеят. После ще им повиша тока с 300 лева и парното с 400 лева, за да може да оцелее и Булгаргаз. Сигурно се чуете как съм убедил патриотите този път да застанат твърдо до мен. Заложих на една мъдрост, която научих от моя приятел Вежди Рашидов. Тя гласи: може да убедиш всеки във всичко, ако по-рядко го храниш и по-често го поистрекия. Както обявих днес, от понеделник започвам да разпределя министерските постове. Аз съм сигурен, че и новите министри ще бъдат упорити, напористи и всеотдайни хора. Съдя по това, с което ближа задника ми всеки ден. Специални поздрави за Краси Каракачанов, най-после оцели да се коалира с управляващи. Упоритостта води до успех. Бойко Борисов. Сега искам да кажа няколко думи за опозицията. Чудесно е, че другарката Нинова и нейното служебно правителство си отиват. Самата Корнелия би била много по-успешна, ако впрегне зад коня си една каруца и започне да обикаля с викове: стари бойлери, радиатори, изкупувам! Сега ще дам думата на един човек, с когото знаем 2200, и 3000, и 3000, и 35000. И съм го съдил и ще управлявам с него. Това е Болен Сидеров. Обърках му името. Ще му купя нова риза. Усмирителна. Това е новото ми послушно куче. Ела, моето момче е тука. Стига пляска. Ела тука да полаеш малко. После мини пред Цецо Цветанов да ти хвърли 2-3 телешки пържоли. Айде. Скъпи за отечественици, имам предвид Бойко Борисов и Цветан Цветанов. Не мога да нарека скъп съотечественик народ, който прави референдум, за да изхвърли от политиката всички идиоти. Къде другаде да отидем ние, като лудниците са пълни, а Народното събрание е празно, а? Как съм смирен. Като говоря за политика, не мога да не се позова на казаното за политиката от нашия колкото велик, толкова и вече министър-председател Бойко Борисов. Цитирам, господин премиера: политиката е лайно в целофан и аз нема да късам целофана. Край на цитата. Днес ние с ГЕРБ решихме да излезем пред народа, който аз ненавиждам, с общо патриотично разбиране за политиката, което гласи, цитирам: политиката е лайно в знаме и ние няма да късаме знамето. Ние настоявахме българската политика да бъде руски интереси в Станиол, ГЕРБ настояваха политиката да бъде близалка в целофан, но ГЕРБ отстъпиха за близалката, ние отстъпихме за Станиола и така стигнахме до формулировката лайно в знаме. Вдигаме знамето на 1 юли, а лайното хвърляме към вас на 1 октомври. Ако се искат да не се цитират мръсни думи в ефира, нека санкционират господин премиера.
Както знаете, господин Борисов ме осъди, защото съм казал, че е покровителствал и пряко се е облагодетелствал от контрабандата. В общата ни управленска програма, която подписахме днес, ние се споразумяхме заедно, ГЕРБ и Обединени патриоти, да покровителстваме заедно и пряко да се облагодетелстваме заедно от контрабандата. Като тази дейност ще бъде пряко ръководена от министъра на вътрешните работи и ДАНС. При тези условия ние се споразумяхме с ГЕРБ да управляваме без да подаваме оставка до 2021 година. Ако не дай се Боже, след две седмици или след два месеца някой съотечественик не се появи пред парламента. Да живея аз!